Днеска е 22 март 2015. Ето този път няма грешка на датата. Ето старта на Сопот, Теодор. Коментираме снега. Да се види, пред нас е Средна гора. Така. Да се приготвим за полет. Не е добре тая каска нещо. Бат Петю. Така. Да видим. Добре ли е към тебе насочена? Да. Малко да раздуха и аз да приготвя моето крилце, да мога да... До вечера трябва да ги оставим да съхнат. Да. Малко да... Няма ти ще правиш челен старт, как ще се лъзнеш? Стой мирен сега. Лявата ти ръка не виждам нещо в управлението. Вътре ли? Извинявай, видях го. Малко да раздуха. Йо, газ. Перфектен си. Давай. Бягай. Лява ръка леко, лява. Бягай. Айде, приятен полет. Давай. Теодор Минчев от Павликени. Напред на юг. Давай към другите крила, напред. Дай дясно, дясно. Където са крилата, където има термика, карай към тях.
Ляво! Теодоре! Дай напред, бе! Напред, бе! Не го пускай колото! Само леко превеш, да отеснеш с... Полетът на Теодор Минчев от Първичери! Ай, напреде, напред! Така! Опа! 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 Айде, върти надясно! Надясно! Давай дясно, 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 дясно! Давай дясно! Много слабо пипаш ръцете! Опа, леко ляво, ляво! Теодоре, тука! Насам ела! Ела насам! Не се отдалечавай много от лифта! Стой тук към поляната! О! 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 Тигре, оп, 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 оха, най-красивото крило на Нова.
с нова Роки. Здравейте. Се засякахме лошо. Той да отиде. Добре. Имах си едно крилце за селно кацане. Да се включвам малко. Теодор. Ага. Оги, здравейте. Ето Теодор се насочва, след малко ще се ориентира за кацане. Така. Добре. Нова Роки. Нова Роки пристига да каца. Малко беше нисък за хода, но това нещо ще го говорим после. Значи трябваше да стои над планината, а не да се разкарва в равнината при условие, че нали, не знае дали ще долети, но тигър е перфектен. Един красив заход. Така, ще видим. Добре. Добре, хубаво. Перфектен е тигър. Опа! Браво! Браво! Защото направи подлитане към бана. После ще го коментираме. Браво! Така, ето. Айде. Днеска хубав ден. Сега продължаваме за първа пролет. Ето Сопот, планината. Ето горе едно друго крилце. Да го заснимем и него. Опа! И до... Искаш ли тяло да го снимаме или той? До нови срещи. Така. Поздрави Теодор и Петю.